И днес сме в нашото YouTube студио и ще разгледам, ще разглеждаме нашите... ще отговаряме на въпроси. Отговаряме на въпроси и ще разгледаме. Това път само на хера. Казване в реално време, значи 8 гледания за 48 часа. Това време на гледане минути 24 или 12. Правилно. Минус 56 показания плюс 2. Абонати плюс 3 абоната имам. Време на гледане на бъдати не, значи неабонирани хора. Хора, които се абонират с мен, които го гледат клипът 66% изтерим. Абонирани 33%. Процент на харесаните спрямо нехаресаните. Последните 23 дни имам доста харесвания. Предишен епизод 75.0%. Водещата ви клипа, Minecraft Skywars, това да правим гледни изкусни, да намаля да качарам и така. Нека да видим коментарите. Да отговаряме на коментарите, както казах. Тестовете и матурите Денис къде напита, ние ще се завидеем. Да, Денис къде ние се завидеем всяка сутрин и всяка вечер. Просто камерата прави така. Мали, аз съм на клипа, Мали, аз съм на sap.bg. Ти си малка и си много тъпа. Така, Horror Game 25 абоната. Аз съм я превъртял около няколко пъти. И аз си отговорих преди 11 минути. Лори 18. О, Лори ви направи интрото. На малко ревю. Накс, а ти ще играеш ли на игри на сервер, значи HFBG е написано Накс, а ти ще играеш ли на игри с стреляне в сервер и после на VO460 HFBG на GG, HFBG. Забравя говоря, да, HFBG мога да играя в игри. Не съм момички да си играя. Хей, Накс, как си? Супер съм, как си кеф? Hello, значи Рая Валиерова. Аз мислех, че си момчина, съм се объркал. Тъп канал. Прегледам малко твой канал и ще ги сравня. Може би да имаш повече абоната, не знам, може да е тъп канал. Отговори на шаки, митко, битко, титко и кратко видео. Ужас, защо се излагаш, момиче? Не се излагам, ти се излагаш. Ти се излагаш, като пишеш този коментар. Аз не се излагам. Ново интро, създадено от Лори 18. Благодаря. За да и намерите канала, блок сте в моите абонаменти. Супер е! Аз съм Ивайло. Борислав, супер е, аз съм Ивайло. Добре. Къде си направим канал в YouTube? Преди един месец. И само Гая песен ли знаеш да пускаш? Не, знам много песни. Добре да кажа здравей, Ивайло. Знам много песни, но това ми дойде на ум просто. Абонирайте се за Лори 18. Трейзър БГ на мига. Супер Трейзър, абонирай се. Лори 18 усмишчите. Така, много ендро, ти си много година. Лори ми отговорил мерси. Абонирайте за Лори 18. И тя ми отговорила мерси. Така,
Тук на момента създадена 12. Обикновен шак и възсъканин. Хе. Левборд. Едно хе. Отговори... мамо! Мамо! И на мен ми вземи ябълки. Отговори нови слушалки, Митко Битко Титка ново видео. Александър Иванов The Power. Да блокираме веднага. Ама толкова време мина да си помислиш да блокираме жена. Няма да блокираме. Ок, ти ще ме деблокираш от жена. Не ме е страх от теб. Айде да блокираме. Какво съм направил? Да или не? Ще си помисля. Окей. Моля. Ще ме деблокира. Заклевам се да те обигадач. Добре, обигадач. Не се забравяй, че и тук ще ти пиша. Извинявай, но не се обиждай, моля. Нали, Полина Цветанова. Овца. Аз съм. Аз ли? Не се обиждай, моля. Нафейквайте Полина Цветанова и Александър Иванов The Power. Много ти бъгва. Батка. Добре, това. Бебе. Моля ви, хора, не се карайте. Бебе. Здравейте, хора, аз съм Дида и не ще направя един клип за моите хора. Окоти. Окоти. Къде? Окоти! Как се ти? Добре съм. Чакай сега. Ще влезеш ли в Roblox? Чакай де, бабо! После си говорим. Ще влезеш ли в Roblox? Да, може би. Аз се абонирах за теб, но може ли малко по-рано да сте майка му към 9 или 10 часа? И аз съм я играла. Minecraft Next World, началото на перфектен свят. Истинската стена си ще се някой не мога да прецете на Minecraft съм играл. Към 12 някъде там. Много добро треняване. Ами малко точно за конете. Няма седла, но света е бъгнат. Към 12 някъде там. Така. Браво, колко си активна. Кога си онлайн в Roblox? Направих клип за програмата. Окей. Ако я е програмата, с която снимаш клипове на Майнкрафт. Значи, клипове на Майнкрафт снимам с програмата Free Screen Recorder на Urhood. Качващите на Survival Games. Окей, Roblox Gamer, що ми искаш да качем. Браво на Ксоловера. Мерси. Тук Viber съм си дал, който иска да ми види Viber и на Александър Гимнов да посети. Значи, аз съм 10, аз на 11. Да харесва ми и продължава. И има много още коментари, но ето тук, когато си направих един, който може да изпее песента напълна до така моите клипове. Нямам думи. Готини са. Дафи Love TV и това ми е първия коментар на Дафи Love TV. Видеоклипа, поразгледай малко видеоклипа, хора, и ще свършим клипа. Започва се, качих един видеоклип преди няколко минути. Мали, аз съм нуб, хорор гейм 25 абоната. И хора, надявам се клипът да ви е харесал. Можете да влезете в YouTube, да напишете... Не, чакайте. Значи, имам Gmail, имам Gmail, имам Google+, имам Диск, имам Hangouts, имам YouTube. Можете да се абонирате за този YouTube канал. Само искам, моля, бе. Яза ми малко. За този YouTube канал можете да се абонирате, който на 27 абоната. И след 3 абоната да стигна до 30. Добре, хора, аз бях на Ксоловера, ви бях моята публикация.